Здравейте! Писна ми на... няма да ви казвам кое, да правя записи и не знам за кой път файла става прекалено голям за моето факано устройство C, което в момента е 4 гигабайта и остава да не се запамети никакво клипче, просто ще си изхвърля компютъра през прозорец. Толкова яки игри направих, играя от сигурно 11 часа, сега е близо 2 и направих само 3 глупави реплея, 3 глупави клипа. Просто вече нямам думи, нямам желание за игра, въобще нямам абсолютно никакво намерение да... Нямам никакво желание да правя каквото да е клипче, обаче правя. Един какво ще се получи, противникът ми беше Протос. Такива яки игри направи нещо Протос и Теран. И факани компютър, и хората не обичат да чакат на паузата, въобще не обичат да чакат. Ще пусна един дрон да видя какво решил да прави този юнак. Това вече е последната игра, хубава, лоша, няма значение каква е. Това стане. Това стане, такава ще я пускам. Виждаме, първото с близката позиция. Ще пробвам с хечери, както аз се знам. Айде, къде спират тук, бе, тева майката. Може за добре, да. Робота не видя. Робота не видя дрона. Не знам дали ще успея да го скрия достатъчно добре. Ох, не, тук яйцата ще се приебат. Еми, какво стане в крайна сметка? Два гейта я виждаме, няма да играе по стандартната стратегия, която играят повечето протоси. Какво стане, това ще качвам. Надявам се скраба да не ме издаде. Близка е позицията тук. Може и точно това да стане. Ще видим. Ще видим. След това смятам да продължа на... Всъщност ще играя на 3 хетчерите. След това смятам да продължа на муталиски. Тук ще е да лоша позиция да го пусна. Ах, видя го. Видя го годината. Ще питам да избега някъде на експанс с него. С това хечери. На тази позиция да не очаква. Ще заложа на малко повече зелени в началото и малко повече дрони в началото, искам да кажа. И след това ще се обърна на хидри. Няма да правя мутариски или нещо такова. Първо бързината си пусна. Видим, той по сега вероятно с курсари ще избере. Което няма да ме... ще да ме очуди. Знато до болка, до болка. Продължавам с дроните.
Тя пробва откъде па изкара това, не Господ знае. Така, тя го иска добре да седи точно по този начин. Един зелен да гледа за експанд. Добре, хубаво да се върне нагоре. Скараме на броя хидри, ще е добре. Ще успея да го пресувам, обаче не прецених добре ситуацията и обрето ще ми е някъде. Йогурта ще ми е някъде далеч. Ще ги оставя тук за сега. Един леер да... Ай, се пусна първо спанда и после леера. Всяко рядо се разчита на даркове или на темпори или на нещо такова. Войската му ще е малко. Да се справи с моите поне на този етап. Аз би се очудва откъде изкарах толкова войска без нито един експанд. Но това не е съвсем така. Ето ги дарковете, не му свърши работа курсара. Мисля, че играта приключи вече. Абе, нубска работа, ама просто толкова хубави игри направих. Ужасно много маят, ужасно много маят също. Теран някакви игра с много апгрейди, много юнити, уникални неща, които... не съм чак толкова добър, сега не си помисля, че са хвалили нещо от сорта. Просто правя каквото мога, но яд ма, че толкова хубави игри направих и всичко отиде по дяволите. Всичко тези подявалите ще се наложи да кача тази простотия. Обещавам по-нататък да направя още няколко, за да... По-нататък обаче няма да е скоро. Направя още няколко, за да... Остана поне аз доволен от това, което правя. Гъга.